Днес имах абсолютно изумителна констелация, такава каквато е всяка една констелация, защото такива неща се показват, такива неща се откриват по време на този процес, че просто необятно е всичко, което се случва. И днес просто усетих от полето нещо, което моята клиентка си беше помислила 2-3 дни по-рано. Беше уникално, изумително наистина. И тя каза: абе, какво правиш ти? Как го правиш това нещо? Ами, казах, не го правя, аз прави го полето. То ни показва всичко. Така че, ако имате някакъв неразрешим казус, здравословен проблем, състояние или нещо, което не е окей в живота ви и бихте искали да тръгне по по-добър начин, с по-добра енергия, знайте, че констелацията много често се оказва ключ за това. Така че, ако се интересувате от метода, пишете ми на лични и аз ще ви разкажа малко повече, за да видим дали е подходящ за вас, за вашия случай, и ако да, да работим заедно и да случим и вашето чудо през констелацията.